Кюлюто, за да поговорим и да научите, разбира се, куп интересни неща, свързани с солариумът и кафевият захар, който придобиваме там. Вижте един интересен материал, който подготвихме, след което ще продължим с разговора тук в студиото. Ако преди години бялата кожа е била признак за аристократизъм, то днес първенството държи шоколадовият цвят на кожата. Той е предпочитан от мъже и жени. Като всяка друга процедура, и солариумът изисква предварително запознаване и инструкция. За да се придобие от солариума, е хубаво да започне.